Здравейте! В това видео ще си говорим, директно започвам, за iPhone 14 Pro, който имам тук при мен, в Лилаво. Ще ви го покажа, ще ви разкажа за основните му характеристики, за това какво представлява и какво точно е динамичният остров, Dynamic Island. Странно название, но пък доста любопитна функция. И разбира се, ще ви покажа няколко примера от камерата за видео и за снимки, защото може би това ще е причината голяма част от вас, както направих и аз, да направя своя апгрейд към iPhone 14 Pro. Време да започваме! iPhone 14 Pro. Тук имам iPhone 14 Pro в Лилаво, или официално нареченият цвят Deep Purple. Важно тук е, той е доста атрактивен, както и на снимките, така и на живо. Важното тук е, ако искате да си купите точно този цвят, първо да го видите, да го гледате на живо, за да видите дали нюансът на лилавото ви допада. Не е толкова наситено лилав, както на някои снимки изглежда. Но това не го прави по-малко ексклюзивен, по-малко красив и по-малко атрактивен като цвят. Поне според мен, аз исках конкретно лилавият Deep Purple цвят. Паметта започва от 128 GB, 256, 512 до 1 терабайт, ако ви се дава доста значителна сума пари, за да си го купите. Сега, тук си говорим за апгрейд още от началото на това видео. Аз направих апгрейд от iPhone 11 до 14 Pro, което определено осезаема разлика, видима и наистина се усеща качването на по-горен модел. Между другото, тук има скрин протектор. Ако имате iPhone 13 Pro обаче, доколкото знам, доколкото гледах и други ревюта и четох статии и така нататък, апгрейда към 14 Pro от 13 Pro или към 14 от 13, дори в някои случаи от 12 Pro към 14 Pro не е кой знае колко желателен, в смисъл не е кой знае колко наложителен. Освен ако не сте заклети фенове на Apple продуктите, в този случай ще искате да си купите най-новия Apple продукт, без значение колко е наложително това или колко не е. Така или иначе, iPhone 14 Pro идва тук с своя външен вид, идентичен с този на 13 Pro, но нова селекция от цветове. Любопитното тук, нещото, което е наистина иновация в iPhone 14 Pro, е динамичният остров, Dynamic Island, именно ето това, което виждате тук отгоре. Нещото, което Apple представиха като много актуална и свежа иновация и начин, по който те опитаха да представят този динамичен остров като нещо атрактивно софтуерно, а не хардуерно ограничение на продукта. Вече нямаме този notch, който е познат от iPhone 10 насам. Имаме го под формата на ето този динамичен остров. В момента той е по-голям, защото съм си пуснал таймер за синята зона, но е с ето такъв размер, когато не сте отворили някое приложение, което използва динамичния остров. Сега, тук зависи от светлината, не знам ли можете да го видите, но динамичният остров всъщност, ето така ще го видите, съставлява два прореза. Единият е за предната камера, другият е за всички останали сензори. Ето този тук. А от Apple са изключили пикселите по средата, те просто са черни и по този начин се създава усещането за това удобство тук горе, този динамичен остров. Какво представлява този динамичен остров? Видяхте вече, ако имате, например, пуснат таймер, както имах аз, той ще ви покаже времето, което остава тук горе. С тапване ще ви препрати към приложението, в случая приложението за часовника и таймер. Ако пък задържите върху него, ще видите опция за пауза или спиране на този таймер. Разбира се, това нещо работи и по време на провеждане на разговор, например. Тук отгоре виждате информация за това, кого сте набрали, продължителността на повикването, можете да се върнете обратно в него или пък ако задържите, да видите детайли за продължителността, номера, който сте набрали и разбира се да затворите. Ако слушате музика, която заради авторски права в момента не мога да ви пусна да я слушате, тук горе се показва това, което слушате. Ако задържите с пръст, ето така, ви се показва изпълнителя, песента, това работи за YouTube Music, например, за Spotify, със сигурност за Apple Music и за други приложения. Тук може да си превключвате, да си прехвърляте между различните песни, които слушате. Тоест, ако браузвате нещо, искате да се върнете към приложението, от което слушате музика, просто задържате тук отгоре на приложението за музика и правите това, което искате със своята музика. Always on display-ът.
Тоест, информация, която да ви се показва на екрана, когато телефонът е заключен. Така или иначе, тя се регулира от Settings, Display and Brightness и от тук имате превключвач между Always On, включено или изключено. Това е телефона в състояние на Always On, позволено, т.е. когато го заключите, това е което ще виждате. Разбира се, тук има една слабост, която не ви дава гъвкавост какво точно искате да виждате на своя Always On дисплей. Т.е. например, може да искате да виждате просто часа или часа и датата, или каквото и да е нещо друго, други виджети по своя дисплей. Нямате тази гъвкавост, виждате всичко, което от Apple са предвидили да виждате. Тоест, тук системата е всичко или нищо. Така или иначе, Always On функционалността е добре дошла за някои, за други не. Лично аз съм я изключил, точно поради липсата на тази гъвкавост. Стана дума за камерите. Те са тук, изглеждат по същия начин като на 13 Pro, например. Интересна особеност обаче е светкавицата. Според Apple тази светкавица вече използва 9 LED светлинки, 9 LED диода. И това как те ще работят зависи от това колко близо е обекта на вашата снимка. Сега, пускам светкавицата. Едно фокусиране няма да е излишно. Можете да снимате, разбира се, с бутоните Volume Up и Down за звука нагоре и надолу. И да видим. Ето по този начин работи светкавицата на 14 Pro, когато обекта на снимката е много близо. Още нещо, което пропуснах да ви разкажа по време на Always On Display дискусията. Тук може да използвате Apple Maps по някаква причина. Не знам, защо бихте използвали Apple Maps. Аз предпочитам Waze или Google Maps. Но така или иначе тази функционалност работи само с Apple Maps. Ето тук, по време на Always On дисплея, ще ви се показва информация за вашата навигация, къде сте тръгнали и как да стигнете до там в състояние на заключен дисплей. Това не работи на Google Maps, не работи и на Waze, но работи на Apple Maps. И последно, в заключение, преди да преминем към теста на камерата, теста на това какво видео снима всъщност iPhone 14 Pro, за първи път от доста поколение насам задната камера вече не е 12 мегапикселова, а е 48 мегапикселова основна камера. Любопитно за динамичния остров. Той е отворен за разработчици на други приложения и една от игрите, които можете да си изтеглите, е именно ето тази, да си играете с топчето и да трябва да оцелите динамичния остров горе. Разбира се, има и други приложения, все още не са кой знае колко. Има още една подобна игра и едно приложение, което ви позволява да си направите фонов тапет с рамка около динамичния остров, като по този начин той изглежда все едно свети. Той е платено обаче, струваше 2 лева и ми се стори доста странно да се плати просто за един wallpaper, един фонов тапет, който може да направите. Така или иначе, тръгваме сега за тест на видеокамерата. Така, между другото вече използвам вградения микрофон на iPhone 14 Pro, а не външния, който използвах в студиото. Първото нещо, което ви показвам, е кинематографичният режим на видеокамерата. Разбира се, той не е предвиден точно за снимане на неодушевени предмети, да го кажем по този начин, но така или иначе работи ето така. Има какво да се желая, ако го използвате не за хора, а както в случая за цветя. Разбира се, имаме кинематографичен режим и за предната камера, който тук вече работи доста по-добре. Може да превключва между задния фон, между мен и между това, което е зад мен. Доста атрактивен резултат се получава така. И отново се връщаме на стандартната видеокамера, на стандартния режим, за да видим възможностите за макроснимане на видео. Когато вече сте много близо до обекта, виждате камерата се променя, тази, която се използва за записа. Да видим сега с различни точки на фокус как ще се представи камерата на 14 Pro. Бих казал, че резултатът е доста приятен. И да не пропускам да отбележа, че 14 Pro разполага с трикратно оптично приближение, т.е. тук не става дума за цифрово, а за оптично приближение, както и за това отдалечаване, то също е оптично. Тоест, ето тази цялата картина, която виждате в момента, е само с оптично приближение. Разбира се, от тук нататък до 9 мога да
приближавам избран обект и съответно да го отдалеча с телефото обективът. Сега ще ви покажа и екшен режима, който всъщност е стабилизиране на картината. Сега съм без включен екшен режим. И сега за малко жертване на качеството. Със същото движение виждате колко по-стабилна е картината. И сега за сравнение отново ще изключа екшен режима. Разбира се, камерата има оптична стабилизация, но екшен режима определено помага за стабилността на изображението. И сега едно видео в ProRes видео формат, което разбира се ще сравним с видео в стандартния формат. Тук гледаме как се представя камерата в различни ситуации, включително и ето тук в по-добре и по-слабо осветени зони от изображението, като това е оптичното приближение, което използвам. И сега същото видео с изключен ProRes. Ето как изглежда видео в стандартния формат. Така, и сега приключвам това ревю на iPhone 14 Pro с едно кинематографично видео с този път с задната камера. Всички те са с една и съща резолюция, всички клипове в този филм с резолюция 1080. Първите снимани с iPhone 11, а разбира се следващите тестове с iPhone 14 Pro. Благодаря ви, че гледахте това ревю, надявам се ви е било интересно, полезно. Харесало ви е, харесайте го и вие, ако беше така, абонирайте се за канала и чао, до следващия път.